Здравейте, приятели! Отново сте с Бумен Бъс, шоуто за икономика и финанси по телевизия и радио България On Air. Следва да разчепваме две много интересни и актуални теми, именно образованието в услуга на бизнеса и как да наложим своя бранд в интернет. Влади ще представи подробностите след броени секунди. Здравейте отново и от мен. Продължаваме с дискусия по темата как образованието да стане по-практично, за да може да покрие нуждите на бизнеса. И още какви са възможностите за кариерно развитие на младите в България. Наши гости в студиото са Красимира Георгиева, заместник-председател на бизнес развитие ISEC, и Деница Димитрова, ръководител на проекта Business in Practice. Ще завършим с експертен анализ по темите що е то, контент маркетинг, как се управлява и налага бранд в интернет, как да таргетираме аудиторията и още интересни теми. Наши гости са Мирослав Запорожанов, съосновател на онлайн маркетинговата компания Запо Медиа, и онлайн маркетинг експертът Мартин Попов, генерален менеджер на Interactive Share. Ако имате въпроси или коментари, пишете ни на нашата фейсбук страница. Време е да започваме. Здравейте! Здравейте! Нека да започнем с кратко представяне първо на организацията ISEC, тъй като тя е международна и много активна организация именно в сферата на образованието. А след това да кажем няколко думи и за тридневния форум Бизнесът в действие, който ще се проведе в 3 дни от 17 до 19 април. Да, относно ISEC е в България от 1990 година. Това, което на мен ми прави впечатление за нея, е, че нейната цел е Peace and Fulfillment of Human's Kind Potential, т.е. тя се стреми да създава мир и да развива лидерски потенциал в младите хора. Точно тази цел е създадена през 1948 в Европа, след Втората световна война. Всъщност ISEC е една организация, която успява да ангажира младите хора да развиват себе си, да развиват хората около тях, и всъщност това е основната цел на организацията. Това го правим чрез нашите 2 стажански програми. Имаме професионална стажанска програма, където всъщност помагаме на студентите да придобият практически опит, и нашата доброволческа стажанска програма, където целта ни е всъщност да ангажираме студентите да бъдат активни граждани. Студенти, които да заминат в чужбина, да работят по социален проект и да се върнат в България и след това да започнат да ангажират себе си и хората около тях да решават социалните проблеми тук в България. По времето, когато аз бях студент, ISEC налагаше стандартите. Деница, ти си ръководител на проекта Business in Practice. Какво представлява той? Кажи ни малко повече за него. И всъщност това е 3-дневен студентски бизнес форум, който е изцяло от студенти за студенти от 17 до 19 април в Интерекспо център. Каква е идеята и защо всъщност се провежда за 10-та вече поредна година? Смятаме, че студентите имат нужда повече от практически опит, който компаниите им предоставят през втория ден от форума. Първия ден и третия ден ще се запознаят с успешни български личности от българския бизнес, които не само ще разкажат за своят житейски и професионален път, но ще дадат и някакви насоки какво да не правим точно, за да не грешим, да не правим техните грешки, и по някакъв начин ще се опитаме да провокираме студентите да открият своя кариерен път или по някакъв начин да поставят основите на този кариерен път. Вие казахте за някаква опция за влизане в компаниите на студентите. Как се случва това? Това е най-важното всъщност. Ти да мога да усетиш какво е да работиш в една корпоративна структура с изискванията, с напрежението. Да, това всъщност е интересното на форума и това го прави толкова различен, защото през втория ден всички участници имат възможност да влезнат в компаниите, които са наши партньори, и там за един ден да решават един бизнес казус, който е от тяхното ежедневие. По този начин те се запознават с бизнес реалността и с фирмената култура на тази компания, колкото могат да се запознаят за един ден с нея. Какви са вашите впечатления от гледна точка на най-вече на средното образование, също така и на висшето образование, от гледна точка на свързаността му с бизнеса, защото дебата е много поляризиран. От една страна, част от учителското съсловие казва, че в крайна сметка училището не е работилница на бизнеса, а по-скоро изгражда една обща култура на децата, след това и на студентите също така. А пък самият бизнес трябва да ушлайфа така своите служители, така хората, които наема, и което е съвсем нормално.
От друга страна пък бизнесът има сериозни аргументи, свързани с това, че не просто не са подготвени, а са крайно неподготвени хората, които примерно излизат от университетите и фактически компаниите се поставят в положение на едно цялостно обучение на своите кадри в определената област, в която им трябват, за да вършат работата, за която са наети. От тази гледна точка, как може да бъде намерен баланса, вашата призма именно през работата ви в ISEC и опита, който виждате с млади хора, които се изправят пред такива проблеми? Това е тема, която между другото обсъждаме на много форуми и съм обсъждала с много мои преподаватели и компаниите, с които работим също така в ISEC. Основният проблем, който виждам аз, е липсата на комуникация между бизнеса и образованието, както и липсата на комуникация между бизнес, образование и студенти. Тоест, от една страна, студентите си искат образование, искат нещо, което да ги подготви, така че, когато излязат от университета, да се чувстват готови за своята професионална реализация. Но това нещо, излизайки на пазара на труда, ти не го виждаш. Тоест, отиваш на интервю и това, което ти казват, на теб ти липсва практически опит. И точно тук може би се намесва ISEC и неправителствения сектор и бизнеса, участвайки в такива инициативи. Давайки възможността на студентите да видят реално какви са проблемите в бизнеса, да научат нещо на практика, нещо, което ще им покаже как реално се прави бизнес. Защото едно от новите умения, примерно, което се търси, нали, е да можеш да боравиш с социалните медии. Да, обаче това е нещо, което в университета реално го няма на практика. Да. И ако не участваш по такива форуми, не търсиш реално прякия контакт с бизнеса, няма как да го придобиеш. Деница, дай ти твоята рецепта как да се изгради този мост. Клатушка се или не съществуващ между бизнеса и университет. Някои казват кариерните центрове, други казват там пък нищо не се прави. Дори университетите много рядко се занимават с това да намерят стажове до поне на изявените си студенти. Казват, оправите се. Вие сте тук, плащате една такса, минава едно време, пиете там някакви бири, а пък после как ще се реализирате, като че ли това не е техният продукт. Според мен това, което клати всъщност нещата или мостът, е неправилно поставените очаквания между студентите и бизнеса и обратно. Студентите смятат, че след като завършат своето висше образование, бизнесът сам ще ги намери, а всъщност не е така. Бизнесът очаква студентите да ги потърсят и то да ги потърсят с някакви правилни очаквания или най-малкото с желание някакво да се развиват. Да, има кариерни центрове, които си вършат доста добре работата, просто защото знаят как да поставят очакванията и да помагат на студентите. За мен студентите трябва да бъдат активни, дори проактивни и да се умяват заедно със своето образование по някакъв начин да се срещат с бизнеса. Какъвто е, например, форума Бизнеса в действие, където ще имат такава възможност да се срещнат и докоснат до бизнеса, но по един реален начин. Това ли им говорите? Това ли им казвате? Да планират, да търсят, да имат някакви цели студентите? Защото в крайна сметка ти, ако не си се насочил, нямаш стратегия и не знаеш къде искаш да влезеш, дори в началото да работиш за по-малко пари, дори за никакви пари, много трудно ще влезеш в системата. Общо взето една корпоративна система, при която идват хора, които са учили в чужбина и се вършат тук, е доста конкурентно поле. Тук точно това е нашата цел. Една от темите, които искаме да повдигнем на самия форум е този проблем. Студентите не са доволни от образованието тук. И какво търсят те? Те търсят опит в чужбина или по-скоро образование в чужбина, или търсят да отидат на бригада, да останат, да изкарват пари там, защото това е нещо, което на тях им докарва някакви доходи, така да кажем. Но нашето виждане е, че нещата не трябва да бъдат така, защото в България има компании, които искат да развиват държавата, има компании, които са готови да наемат студентите. Въпросът е студентите да останат тук, да си планират или дори не да останат, а по-скоро да натрупат опит в чужбина, но да имат желанието да се върнат тук и да се развиват тук. Защото ако студентите се връщат и развиват себе си тук и българския бизнес и българската икономика, това ще донесе много повече позитиви за българското общество. Може ли да се направи съчетаването именно този мост, който вие коментирахте, че по-скоро се клати, за мен по-скоро липсва, именно да се направи тази комуникация и примерно и в средното образование, и в висшето образование да има именно практически курсове,
организирани съвместно с предходния наш гост, беше част от БТПП, арбитражния съд, но една такава организация като БТПП, като БСК, фактически да предлагат различни програми, които да се внедряват в средното образование, в висшето образование. Фактически след малко ще кажете и примерни казуси за разрешаване, които са много полезни именно за влизането на един ученик, един студент в практическа среда. Може ли това, прави ли се, вие като ISEC, като организация, имали ли сте опити да се свържете с Министерството на образованието, да опитате да бъдете нещо като медиатор между бизнеса и между различните училища? Правили сме опити да се свържем с Министерството на образованието. Те всъщност така отговарят, но въпросът е, че явно това не е правилната институция, защото до момента не сме стигнали с някакви action steps. Нещо, което да си поставим, че ще го... Конкретни стъпки. Някакви конкретни стъпки, които да доведат до някакъв резултат. Това, което съм си говорила с много от нашите партньори, да, това е начина. Реално хора, които работят в бизнеса, които работят в компаниите, имат опит да преподават в университетите, да преподават дори в самите училища. И това, което ти каза по-рано за планирането. Може би точно тази ранна детска възраст, средното образование, липсва това кариерно ориентиране. Не само кариерното, а в смисъла професионално и личностно развитие. Това е нещо, което липсва в гимназията. И това, което съм си говорила с наши партньори, е, че бизнесът много може да помогне тук, тъй като един педагог в едно училище не е достатъчен. И ако успеем да направим една такава система, където бизнесът да менторства децата, това ще доведе, може би, до много по-ясно развитие на хората и много по-добра квалификация. Тоест, ако човек си поставя ясни цели, ще има кой да го напътства, това ще доведе до неговото развитие. И да не разчита на Министерството на образованието. Кратка пауза и се връщам отново след. Говорим си за образование, за форумът Бизнесът в действие. Обсъдихме доста теми, свързани с липсата на комуникация между бизнеса и образованието, било то средно, било то висше. Кузмане, една така извод от първата част е, че в крайна сметка опитите да се направи този мост най-вече с институцията Министерство на образованието, като че ли не работи или поне всичко остава на думи, което между другото не сме го чували само тук сега, а сме го чували не веднъж в нашото студио. Така е, интересно е да погледнем и към добрите практики за това как се изгражда този мост. Примерно така наречената дуална система, която толкова много се говори, че в България трябва да се въведе. Имате ли поглед на нея? Германците, примерно, много често я използват и деца, които все още учат, могат да влязат, да научат занаят, да чиракуват, да гледат. Става адски интересно и те вече, примерно, както казвате, 10, 11, 12 клас, те знаят къде отиват. Това в Германия е добре развито. Французите обратно, тъй като аз съм запознат с по-скоро с техния менталитет, това е адски антиимиджово там. По принцип, за тях това е германска практика, която те много не биха правили, а безработицата при младите във Франция е доста по-висока от тази в Германия и някой казва, добре, научете малко немски, отидете в Германия да правите стажове. Не се прави. Какво е мнението за тази практика в България и дали може да бъде наложена сполучливо? Според мен и учениците, и студентите, и бизнесът има нужда от това. Както казах и преди малко, по този начин поставяш правилните очаквания на хората, твои бъдещи служители. Защото буквално учениците и студентите са бъдещи служители във всяка една възможна компания. Това в България не мисля, че е толкова популярно и толкова наложено. Но за щастие има студенти като нас, които се борят и се опитват по някакъв начин да го изградят този модел. Вие сте за това нещо, защото примерно работодателите казаха, това трябва да се направи от 15-16 годишна възраст, хората трябва да работят, синдикатите обратно. Как деца ще работят? Веднага ги атакуваха. Това е абсурд. 18-19 да се забавляват и след това. Вижте, то малко и в България разбирането е такова, че след като си ученик не си толкова подготвен за живота извън училище, въпреки че не е така. Вече в 12-ти клас учениците застават пред една много важна стъпка в своя живот, да изберат своето професионално развитие или каква професия ще изучават в университетите, а това не се случва по правилния начин. Доста често има разминаване, защото учениците нямат никаква представа какво ще изучават в университета. Това на кой е грешка? Да не е на училищата. Защото ние имаме личен опит с Влади, опитвали сме на едни от така
бих казал, изявените столични гимназии, да предложим проект, с който да влезем и да обясним на децата какво е да се занимават в финансовия сектор. Имаме хора, финансисти, които да им разкажат какво е да си журналист, професията, какво изисква, лесно ли, хубаво ли. Абсолютно никъде не се прие. Което е абсурд. Което е адски интересно и много странно според мен. Ние се чуехме, може би хората са били планирали предварително нещата, може би не са. Нямахме финансови изисквания. Нямахме финансови изисквания, абсолютно. Да. Това много важно се каже. Въобще с доброволна цел, защото сме знали какво нещо, когато ние сме 11-12 класи, как си мислиш, че ще работиш, да речем, в банк или ще учиш финанси или нещо друго, обаче ти не знаеш точно какво се случва и беше отхвърлено. Може би вината е в училищата. Може би не се повдига тази тема толкова често пред тях, за да се получи един диалог и в рамките на който те са неподготвени. Изведнъж някой ги изненадва с някакви неща, бе, чакайте сега. Какви са международните практики, тъй като ISEC е голяма организация на международно ниво? Какви са практиките от чужбини? Не може ли, Кузман сподели, Германия, Франция, не може ли да се въведат стъпка по стъпка принципи, които вече са отъпкани в една друга страна, в една по-развита система? Да, тук мога да коментирам от гледна точка на това как е развита като цяло системата в висшите училища в други държави. Да, там имаш едно от основните неща е университета. Но университетът ти дава практиката и ти дава други възможности, освен това да ходиш на лекции. Дава ти възможности да членуваш в други организации, дава ти възможности да си намериш ментор вътре в университета. Тоест имаш много повече възможности, отколкото тук. Нашите университети до голяма степен са много затворени. ISEC има университети, в които не може да стъпи, просто защото самия университет е консервативен и не ни допуска до там, а това е възможно за студентите. Да, може би не се иска студентите да видят перспективите, които могат наистина да достигнат. Но това е друга тема. Но една от другите интересни теми, свързана, че ISEC е обвързана с предприемачеството. Виждаме доста организации в България, които казват, че предприемаческата, така се нарече, екосистема вече започва да добива сериозни фундаменти. Тя е насочена по-скоро или почти изцяло в IT сектора, но в крайна сметка предприемачеството е начин на мислене. По какъв начин може предприемачеството да влезе в средното образование, в висшето образование вече има такива програми, но най-вече в средното образование, именно с това целеполагане и личностно развитие през призмата на едни курсове, едни предмети, залегнали в програмата относно предприемачество, мисля, че ще доведат до сериозен прогрес. Виждаме организации като Заедно в час, в Able и така нататък, които промотират менторство и предприемачество още от много ранна детска възраст. В крайна сметка в развитите страни, особено като Съединените американски щати, има много сериозни успехи в бъдеще. Ние доста силно всъщност работим и Заедно в час точно по отношение на това да създаваме лидери, да създаваме предприемачи. И това е една от програмите или една от инициативите, която имаме, е да насърчаваме социалното предприемачество най-вече. Тъй като искаме не студентите, ами децата в тези училища да бъдат проактивни и да създават възможности и да работят върху проблемите, които виждат, т.е. да бъдат насочени към решението. За щастие успяваме да работим с доста училища в България, където влизат студенти от различни държави. В момента имахме студенти от Индонезия, Тунис, Алжир, Русия и така нататък. Тези студенти отиват в училищата и преподават точно такива меки умения, начини как студентите да могат да планират, да създават нещо, умения свързани с това да бъдеш предприемач и да бъдеш инициативен човек, активен гражданин. Какво ви е мнението в контекста на нашия разговор за бригадите? Бригадите в чужбина, по-скоро за или по-скоро против? Не бих се изказала категорично против или за. За мен това е една добра възможност за студентите, които имат свободно лято и си търсят някаква възможност да си набавят доходи, в същото време да попътуват. Но това не е решение, което е за дълготраен резултат да носи. Това е просто временно решение, което е едно лято. Ако искаш да инвестираш за своето бъдеще така в по-продължителен план, е по-добре да инвестираш тук, в България, стажувайки в някоя компания или придобивайки някъде опит в някоя неправителствена организация като ISEC, която се занимава точно с такива проекти.
Защото това ще ти изгради много по-ясна представа за това какво предстои и най-малкото ще те възпита по някакъв начин да се адаптираш към бизнес средата. Тоест нещо на регулярна база, а не просто едно лято, изкарано някъде, работене по полето. Въпреки че то и самият труд на полето няма нищо лошо, но пък има бригади, които ти предоставят възможност директни продажби и такива неща. Ти, Красимира, как виждаш в контекста на развитието кариерното? Защото отиват някакви млади хора, научават езика, придобиват умения, тръшкат им вратите под носа, обаче пък след това те вече стават много силни психически. Аз съм, така да кажем, леко скептична към бригадите. Тоест, за мен това е добър начин да изкараш пари, добър начин да намериш развлечение, да видиш друга държава. Но мисля, че има още по-добри начини, които да ти изградят нещо по-устойчиво. Тоест да изградят някакви по-устойчиви умения, които да те развиват повече. Да, в някои случаи точно тези бригади, които ти каза, които са свързани примерно с умения за продажби, със сигурност това е нещо полезно и неминуемо е важно в един човек да има такива умения, но не всяка бригада е свързана с изграждането на някакво умение. Нека да... Много ми е интересно и за съжаление от доста ученици, млади хора не могат дори да си го представят. Какво представлява един поставянето на казус от дадена компания? Примерно си представяме едно средно училище, в което се прави подобна програма. Примерно веднъж на 2 месеца идва човек от менеджер от дадена компания и се разиграва даден казус. Може ли да дадете пример? Със сигурност вече сте правили подобни неща. Какво представлява това? Мисля, че ще е интересно как се влиза в кожата на менеджера, в кожата на истинския бизнес и запалва ли това именно учениците, които започват да се интересуват повече от самите процеси? Ами, ние го правим това с студенти. Все още не поставяме задачата под форма да решат казус на ученици, но имайте предвид, че и при студентите така, те доста често имат някаква неясна представа какво е да решаваш казус и когато им кажеш, имате възможност да решавате казус за един ден и те се притесняват. Ама аз нямам такива умения, аз нямам такива знания, аз трябва да мина през пътя на менеджера и така нататък. Въобще не е така, защото точно това е, което компаниите търсят в точно такъв тип форуми. Хората са необременени, студентите са необременени от професионалната атмосфера. Те имат поглед от всички страни, защото се интересуват от много неща. И могат да решат казус просто през своята призма, който да е най-простичкото решение, но просто да не са се досещали за него компаниите. Това, като съм си говорил с хора, които са завършили на Запад, винаги са го изтъквали, че най-трудното нещо, което им било докато са учили, нещо, което трябва да се формира, може би още в по-ранни години, е работата в екип. Те казват, никога не са ни изпитвали на урок да станеш, да го разкажеш, да го назубриш. Винаги, когато има някакъв казус, ние събираме 10 човека или там по-малка група и работиме. И в началото е много трудно. Ние като българи не сме свикнали да правиме компромиси. Искаме да се наложим и не става. В един момент вече на края на 3-4 година и нататъка ние знаеме как да прокараме собствено решение, как да работим в екип, как да вземем най-доброто от другите и да ги преразположим. Мисля, че това е най-големия проблем, който също ние не сме учени на това в България. Защото съдържанието е ясно, обаче така култура нямаме. Работата в екип е доста предизвикателно. Не бих казал, че в университета има работа в екип, има по-скоро работа по групи, което е доста по-различно. Тук исках да дам пример, може би точно за работата в екип в Business in Practice, какво се случва, как изглежда една симулация. Миналата година Japan Tobacco International участваха в нашето събитие и те зададоха един така доста интересен казус да създадат маркетингова кампания на нов бранд. Нали? Техен нов бранд. Прекрасен преход и към третата част. Студенти, изучаващи маркетинг, трябваше да занимават с задачата. Те разделиха студентите на 5 екипа, като заедно те трябваше да планират маркетинговата кампания, да обсъдят всичко как ще се случи, да направят дори проучване. Студентите обикаляха студентски град и разпитваха различни хора как реално биха възприели този нов бранд.
И в края на деня студентите презентираха техните решения. Тоест през цялото време те работеха заедно, работеха в екип, достигаха до едно решение, компанията им даваше обратна връзка в същото време и накрая те презентират тяхната идея. Съответно компанията след това им дава обратна връзка на тяхното решение и всъщност това беше един доста успешен казус, защото след 6 месеца компанията пак се свърза с студентите да разрешават друг казус извън събитието. Ние имаме два екипа, които чакат красиви, умни, млади момичета, Красимира Георгиева, Деница Димитрова в шоуто за икономика и финанси Бум & Бъс. Създадахте лека приятна суматоха в студиото с влизането си. Мисля, че дадахте и добри идеи. Нека да кажем все пак, че бизнесът в действие, тридневен форум на 17, 18 и 19 април в Експо центъра. Вие сте организатор, медийни партньори, медийна група България ОНЕР и Инвестор БГ, така че надявам се още има места. Запълват се, но все още така има. че който има желание, нека да го посети. Благодарим за участието, да, и сега е време за реклама.